Група ток-шоу продължава. Виждате, че съм с усмивка, но всъщност, може би следващата тема за някой не води изобщо до усмивки. Или поне в краткосрочен план. Истината е, че преди седмица обърнахме внимание на ЦСКА в В-група, независимо от заглавието на нашето предаване, А-група ток-шоу, защото ЦСКА е един от тези отбори, които винаги ще останат в А-група като стойност. Има още един, който в общи линии има подобна съдба от няколко месеца, но някак винаги остана в страни след темата ЦСКА. Може би заради разликата в популярността от към фенска маса, но в никакъв случай от гледна точка на стойността като значение в българския футбол. Какво се случва с Локомотив София? Защото, както казах и в началото на предаването, изглежда, че сме на буквално дни от една много тъжна новина. Дали е тъжна, изобщо какво се случи, не знам. Сега обаче ще търся отговорите, защото това, което се случва сега с Локомотив София, създаден през 1929, същия период на голямата депресия. Както винаги казвам, стараем се да търсим подходящи събеседници, за да развиваме всички теми и ще се опитваме да търсим отговорите на причините за тази голяма депресия сега с колегата, активен в темата Локомотив София, изключително активен там, познат от всички локомотивци и сам по себе си голям локомотивец, Атанас Танкушев. Добре дошъл. Добре заварил и аз ще започна с усмивка от уважение към зрителите, разбира се. В Локомотив усмивки страшно отдавна няма. Отбора върви към един предизвестен край. Клубът, за съжаление, не само представителният тим. Така лансира се едно ново начало с по-разпознаваеми лица, но към днешна дата е само какафония и нищо друго. Оставаме с впечатлението, че е така. Мислех си дълго време как да започна разговора, когато усещам около себе си... Между другото имам много близки хора около себе си, които са потомствени локомотивци. И виждам една тъга в последните месеци, която е абсолютно резонна. Дали да не започнем всъщност от това, което и днес се случи на стадион в Надежда, говорихме си преди ефир за това. Отново напрежение, вероятно привърженици на отбора с агресивен подход на стадиона, с надраскани послания срещу настоящите собственици и с счупено стъкло на клубния автобус, доколкото разбрах. Да. Това ли олицетворява в момента? Война ли се води в Локомотив? И колко хора участват всъщност в нея? Значи, хайде да не казваме война, но проблемите в клуба така обединиха страшно феновете, които по принцип така не всички бяха приятели помежду си. Ето, отклонявам се малко от въпроса, но примерно в момента стоят едни събрани от тях 1400 лева, с които евентуално да се плати тока. Защото ако не се плати тока, спират прескачките и умира последния терен на Локомотив. Сега днешните неща, които са се случили на стадиона, става въпрос за счупено стъкло и няколко надписа, изключително крайни. Сега аз бих приел на тези надписи да пише примерно Котков или Начко или Локо, а не думи като смърт, като мъртви мишки или там вече не си спомням какво беше. Но така или иначе напрежението е огромно и това напрежение така го създаде Касев още с първата си поява пред фенове, пред медии, нали, скромни като брой хора, но той се появи на общото събрание с същите дрехи, с които го виждаме при всяка изява, кафявата риска, вратовръзката. Ще си позволя да те прекъсна за секунда, защото ми се иска да направим малко по-широк анализ на това, което се случва в Локомотив. Ще стигнем до Касев и неговите дрехи, до неговата визия и най-вече, най-лошото, до неговото поведение, или поне това, което на всички ни се струва, че е несериозно за собственик на такъв клуб или на какъвто и да е клуб всъщност. Искам да започнем от ерата Николай Гигов. Няколко думи за Николай Гигов и за това какво се случи и какъв всъщност има Локомотив София в последните 20 години. Защото всъщност 21 години Николай Гигов беше начел. 94-та е годината, в която той се захваща с издръжката на Локомотив София, става собственик на клуба. Повечето от вас вероятно знаят, дами и господа, че преди това Гигов е и на същата позиция в Локомотив, но от Пловдив.
Сега ще ви предложа да видим всъщност ерата на Николай Гигов. Ще съкратим този 21 годишен период и ще видим какво представляваше Локомотив последните 10 сезона у нас. Виждате, че всъщност като класиране с един 3 годишен период от 2011 до 2014, в които Локомотив беше в дъното на таблицата, всъщност във втората половина, да го кажем така, Локомотив има 3 влизания в тройката и още 3, всъщност 4 класирания в първата петица, което на пръв поглед статистически, ако говорим просто за представянето на един професионален тим в А-група, не изглежда чак толкова притеснително. Критиките, които обаче има основни към Николай Гигов, особено в този 10 годишен период, така по-модерен, свързан и с промени и в обществения и в бизнес план в България, са други. Едната, основната е липсата на сериозна ангажираност към базите на Локомотив, към нещо различно от просто представянето на първия отбор в А-група. И другата, най-често поне чувана от мен и виждана по форуми, оттам където локомотивци говорят, е свързана с неговото поведение от това лято. За мнозина Николай Гигов изостави този клуб. Нека почнем от там. Може ли това изречение да бъде казано на глас в ефир и от вас? Значи може. Изоставен ли беше Локомотив? Това беше едно предизвестено изоставяне, защото страшно отдавна се получи, изчезна общуването между президента и феновете и в последните 2-3 години Николай не идваше на матчове, защото само го псуваха. Причините, значи, нека първо да кажа, че аз не си падам по статистики и не помня такива класирания, но виждайки това нещо на тази таблица на екрана, действително последните години са успешни на Локомотив. Значи, появиха се нови хора, в Ловеч тръгнаха в една нова посока с стабилизиране на клуба и при това положение, като изключим предпоследните 3 сезона, които бяха така, доведоха до най-голямото напрежение, отборът има добри класирания. Но, значи... Що се отнася до критиките, които споменахме, добрите класирания на първи отбор, това ли е единственото, което има значение за развитието му? Това е единственото, което има значение за Николай Гигов. Значи Николай Гигов е човек, на който аз съм се опитвал няколко пъти да говоря с него за школата, на който ако тръгнеш да му казваш, че можеш да имаш представителен отбор без детско и ще закриеш школата без да е чул юношеска, без да си докара. Значи това в никакъв случай не омалуважава огромните му разходи. Огромните разходи, на неговите разходи са в рамките на може би 60-80 милиона за целия този период. Което хич не е малка цифра. Значи в началото, когато той беше изсекан от мерак, той си пазаруваше откъдето си поиска. Факт всички помнят звездите на ЦСКА идваха в Локомотив. Какви трансфери правеше Локомотив, да? Купи десен бек за 1 милион, но постепенно мерака му започна да изчезва. Не бяха харчени парите му. Тези пари можеха Локомотив, с тези пари в момента можеше да бъде Оазис. На едно место първо има минерална вода там. Вече има и басейн, айде да оставим басейн. Има бившата школа, такава войнишка, ЖП войски, която подлежи на възстановяване. И има и спортно училище. Аз смятам, че в такъв случай точно проблема с базата, или по-скоро казал с базата, може да го остави и да върне този мерак у него, или какво се случи? В какъв смисъл, казал с базата, да върне Гигов? Ако бе развил това нещо, можеш ли това да върне неговия ичтах за работа? Като бизнес подход? Не, той никога не е имал такива намерения. Имаше един единствен случай, когато беше продаден Цецо Генков, когато той е посочил в една посока и е казал, ето тук ще направя хотел, примерно, или нещо подобно. Значи той винаги е бил воден от тезата, че има пари и може да си купи левия бек, а не да го произведе в школата този лев бек. Сега в момента едно момче от школата на Локомотив напуснало, играе в Ловеч, то в един момент ще играе като ляв бек на националния отбор. Кажете неговото име. Николай Нинов се казва. Николай Нинов. Записваме Николай Нинов. Чисто любопитство.
как ще се развие неговата кариера в следващите години. Просто за един пример, защото наистина Ловеч е чест пример за всички, които говорят за развитие на млади футболисти. Чудя се обаче дали да не направим крачка напред след Гигов къде, защото и да гледаме назад към неговите успехи, неговите грешки, неговото поведение. Времето няма да се върне. Така че всъщност какво се случи в момента, в който завърши последния изпълком на Българския футболен съюз с информацията, че ЦСКА и Локомотив София приключват участието? Това ли бе момента, в който Гигов се отказа или както ти каза по-рано, той всъщност това е било предизвестен край? Край беше предизвестен, но се стигна до ситуация, в която така съвсем неочаквано Локомотив можеше да влезе в зона Европа. И за мен в чисто спортно-технически аспект изравнителният гол на Маркиньос в мача Локомотив ЦСКА в последната минута на практика отказа Николай и той не предприе необходимите действия, защото с този гол Локомотив на практика беше обречен. Предстоеше му гостуване в Пловдив на Ботев, а ЦСКА посрещаше Литекс, след като вече се знаеше, че Гриша Ганчев идва в ЦСКА. Тогава той не направи необходимите действия за уреждане на нещата в НАП, за погасяване там, за внасяне на документи за регистрация и така нататък и така нататък. И когато Локомотив... Времето обаче му показа, че той е сгрешил, защото Локомотив завърши трети. Ами, той ли изгреши? Съветниците му... Да, получи се грешка. Получи се така, че Локомотив имаше право да играе в Европа. Получи се, да, и така от финанси не разбирам, но хората казват, че с парите, които получава за това, плюс една победа, дълговете към НАП са ще да бъдат изчистени. Ами, след това още една победа, ти вече отиваш и към изчистване на още дългове, на още и още дългове. А най-тъжното е, че Локомотив показа, че е способен да постига победи на терена. Простете, в сезон, в който в началото имаше един много дълъг период на финансови неизчистени задължения към футболисти и треньор, отбор и публика от доста време насам бяха едно цяло. Локомотив изигра един от най-силните си сезони точно сега. Никога не е имало такава сплав между треньор, екип на треньора, футболисти и фенове. И затова всички заедно плачеха, когато феновете награждаваха футболистите. Хайде сега обаче да направим следващата стъпка. Локомотив е в много трудно положение и идват господата Касев и Льосков на стадиона в Надежда. Може би помните, дами и господа, този момент. Ще си го припомните след малко и с картина, ако сте забравили. Без никаква ирония. Кои са тези хора според теб? Много хора задават този въпрос. Ти ми кажи. Аз мога да ти кажа това, което съм виждал в интернет. И това, което имам от лични впечатления. Нали, в интернет там сина ми намери някакъв профил на Касев, където е попълвал. Ето ги, че половината ги няма вече. Ще стане дума и за това колко днес са се избягали 9, миналата седмица 9. Така, и там пише, започва менеджер, брокер, професия. 10 такива и накрая пише тракторист. И в края на анкетата, която попълва, отдолу го питат, въпросът е любима марка комбайн и любим трактор. Значи това не е представително представяне тавтология на нищо на Касев, но това аз го прочетах в интернет. Направи впечатление, че тогава самите те се объркаха в представянето си. Единият бил собственик, другия бил говорител на собственик.
трябва много да бъдат обединени хората с по-голяма обществена значимост и феновете и въобще всички. Сред феновете има обединение. Сред феновете има известно обединение. Там направиха нови издружения и така нататък, но оптимизма на Локомотив може да се търси в обединението на публичните личности, първо помежду им и след това с феновете. Защо феновете намаляха в пъти в ерата Гигов, както ти анонсира този период. 21 години не е никак малко време. Дами и господа, за мен беше истинско удоволствие да си говоря с Атанас Тонкушев за това, което се случва в Локомотив София. Надявам се, че следващия път ще бъде истинско удоволствие да чуем и добри новини, когато става въпрос за столичното Локо. Още от сега ще се радвам и да гостуваш пак тук при нас, но в матч на Локомотив София, който е излъчван с заряд и да си говорим за футбол. За десния бек, какво прави, за халфа, а не за административни процедури. Кой е изпълнителен директор? 14 000 лева дебитна карта с... колко бяха там парите? Минус 4. Минус 4 лева дебитна карта, която КСФБ дал да се ползва в клуба. Наистина, тук слагаме край на темата Локомотив София, но тя ще продължи да ни вълнува. На финала, както винаги, ще ви напомня кои мачове предстоят следващия кръг на група. Той е под номер 6 и започва още в петък вечерта, когато Пирин, последния тим пристигнал в елита и с най-сложна ситуация, е домакин на Лудогорец. 20 часа. Черноморе, Монтана и Берое Ботев са срещите в събота, 17:30 и 20 часа. Това са часовете, с които вероятно вече сте свикнали. А в неделя Славия срещу Литекс е дербито на втория срещу първия и Локомотив Пловдив Левски, Пловдивското Локо, ще търси първа победа в новия сезон. Смятам, че така може да завършим днешното издание на група ток-шоу. Днешният ми авторски финален коментар на водещия ще бъде много кратък. Голяма част, както споменах и в разговора си с Атанас Станкушев, от хората, които познавам и са ми близки, симпатизират на Локомотив София по различен начин. Един от най-близките ми хора е изключително голям фен, израснал в школата, вероятно го познавате много добре от екрана, Илян Енев. Също така много хора, които са привърженици на ЦСКА, Левски или на който да е тим, също винаги се симпатизирали Локомотив София, защото този отбор представлява един друг житейски подход. Затова ми хареса и коментара. Това са хора, които не мрънкат, хора, които работят. Един работнически квартал с един отбор, който е симпатичен на всички. Дядо ми Бог да го прости, беше изключителен фен на Локомотив и това, което се случва, е повече от скандално с Локомотив. Но няма да завършваме с тъга, а ще завършим с усмивка, защото след най-големия мрак, дами и господа, винаги има слънце.